Добре. И сега шерваме. Добре. Аз къде отидох? Виждате ли? Пак да попитам. Защото може само аз да виждам. Ага, чет, шер, рич. Изчезна това. Четови. Шеринг. Да, ето сега започвам. Добре. Сега ще се видя. Чудесно. Благодаря на Таня. Само че аз не си виждам презентацията. Я да видим. Share settings. Хайде пак отново не. Така. Кликнах. Добре, виждам се, но да, сега, тук си. Добре, виждам се. Значи ще си... Но защо моята презентация вие виждате прекрасно, а пък аз ще си отворя Canva сега. Ето, всичко е наред. Добре. За сега, докато водя презентацията, ако има някакви въпроси, дайте сигнал или после ще отговаряме. Ще има и такова, като с това го скривам екранчето. Благодаря на всички дами, ето 9:59, които са тук днес да разберем каква е разликата между Airbase и Airbase Strong. Една много хубава тема, която засяга всички маникюристки по време на салонната работа. Изключително важна е за мен, тъй като аз също работя като маникюрист и да се представя за дамите, които може би ме виждат за първи път или за цялата аудитория, която ще изгледа на видеото. Може да имате възможност след това в групата ще я включа или пък в YouTube, нали, през YouTube, оттам качвам видеята, тъй като във Facebook и другите TikTok и така нататък, всичко е до 30 дена. Оттам ще имате възможност винаги да си поглеждате. Една от основните теми, когато обработваме самия маникюр, нали, ще ви покажа и малко по-нататък, са базите. Това е грундиращият слой. И аз като маникюрист в тази професия, да се представя, Деница Ванева Димитрова се казвам, на 38 години съм, маникюрист от 2019 година, преподавател, инструктор към Foxnail България. Също така имам собствена академия и от 7 години плътно преподавам и работя с клиенти, което за мен е много важна връзката с клиентите, това, че имаме преподаващи базови обучения и надграждащи. Нали, страстта ме доведе и да предам своите знания. Добре. И каква е разликата между Airbase и Airbase Strong? Я само да видя в чата. Писали. Вижда се чудесно. Добре. Види сега като изкарам този чат. Да видя. И сега си... Добре. Ето, мисля, че пак съм с презентацията. Да. Супер. Така, каква е разликата между Airbase и Airbase Strong? Много често, поне за мен в годините, ще говоря през моя опит, защото наистина имам над 10 часа
Ам, Пилени с клиенти, работа с клиенти в салонната работа. Вярвам, че всички сме се срещали с такъв тип ногти и до ден днешен аз се срещам с такива, идващи от, нали, те винаги идват от друго място, тъй като нашата професия супер много се популяризира и колкото и да ни се иска, нали, се срещаме с такъв вид ногти, което е много хубаво, защото по това ние показваме какъв професионалист сме и как може да възстановим тези прекрасни ногти на дамите. Вие като маникюристки също желаете най-доброто за вашите клиенти, както и аз самата. Върху какви ногти се използва Airbase и Airbase Strong? Това са тънки, препилени, разслоени и отслабени ногти след отстраняването на неправилно на премахването, нали, с електрическата пила. Вярвам, че почти вече от 100% толкова иновативно, че повечето работим с електрически пили, но може да има и дами, които работят с другата техника, които свалят, нали, с този ремувър и така нататък. Няма да влизам в дълбочина, но тук идеята е наистина да можем в салонната работа да възстановим нокътя, да сложим правилното покритие и да се върнат след четвърта седмица дамите с наистина един маникюр, който няма отлепване, няма отслойки, няма отчукване и така нататък. За това за мен лично има няколко стъпки, в които това нещо да се постигне, но много е важна и самата база, която ще използваме като грундиращ слой. И аз вярвам, че колкото и да сме професионални, колкото и да сме старателни, нали, какъвто и начин да правим, на колкото и обучения да минем, всички знаем и това, нали, на базовите обучения го казвам, особено начинаещите, изколкото и стаж да сме, ако щете, ако искате с 100 години стаж, няма как, когато сваляме покритието, даже и да оставите нали, леко или пък идват, нали, оставите някакъв слой, когато има такива ногти, едно, че са наранени, нали, след премахването на нокътната плочка се наранява. Колкото и да сме старателни, колкото и да сме професионалисти, винаги има леко нараняване. Това, ако някой ми каже, че в професията да, ти си професионалист, имаш толкова много часове, но особено при всякакви ногти, освен, нали, тези тънки препилени, те затова се получават този тип ногти, тънки, препилени, разслоени, отслабени ногти след премахването на изкуствения материал, освен ако дамата не си е дала там период от време, в който да си почини нокътя и по този начин, нали, да дойде с вече израснал естествен нокът, но в самата работа, нали, след махането всичко се получава, пак води до нещо такова. Така, още някой се присъедини, иска да се присъедини. Не, само секунда. Ми излезе тук, че някой иска да влезе още в групата. Добре, всичко е наред. Така, и да продължим до същината. Секунда, даме. Ето, виждате, сложила съм от всеки тип ногти. Както виждате, това са тънки ногти, тези са препилени, тези от махането и тези също са отслабени, както искате го наречете. Всеки го казва по различен начин. Така.
Airbase, Strong Airbase, база, която изпълнява два етапа, възстановяване и укрепване. Тези две бази, те наистина подпомагат за възстановяването и за укрепването на тези естествени и ногти. И защо е така, е хубавото при тях. Сега ще започнем с Airbase. Значи тази база Airbase, сега ще ви я покажа и нагледно. Ето, нали, след малко ще ви я покажа и под телефона, да я видите като консистенция и като в самата практика. Airbase, това е основата за гелак. Аз вярвам, че във всяка, нали, вие много добре, ако сте практикуващи маникюристи, независимо с какъв стаж, всички знаем, че след стандартната част на маникюра, нали, тук стандартната част, какво казвам, обработваме кучка, махаме материала, ако има, буфираме, слагаме неопрепи, бонд, нали, така. И след това всички слагаме грундиращ слой, база. Но какво е тук хубавото на тези две бази? Сега ще ви го обясня в процеса. Първото, което това е основа за гел-лак. За точно такива ногти, тънки, припилени и отслабени. Защо? Защото в тези две бази на Fox Nail България има волстанин. И това е, волстанина е минерал, който възстановява нокътната плочка. Много често този волстанин, той е с чист компонент, който малко по-нататък ще го видите и в презентацията, както ви споделих и малко по-рано, колкото и да сме старателни, колкото и да сме добри специалисти, нали, маникюристи, винаги ще има леко засегнато от тези 4 слоя дорсални и така нататък. След малко ще видите, но повече да кажа за самата Air база. Това е база, която наистина запълва благодарение на този чист компонент минерала волстанин, повредените липсващи повърхности на нокърната плочка и наистина възстановява след нали, ако те са тънки, огънати, след като работите и с тях, особено с Airbase, затова е много важно да знаем какви бази да слагаме. Защото, знаете ли, когато ние работим и слагаме тези каучкови бази, нали, даже и на Fox ги има, те са Strong, Power и още една имаше. В момента не ми идва името, но когато този нокът наистина има леко припилване или е тънък или отслояване, когато сложим и втрием такъв тип ръбър база, едно, че ногтите са меки и ние слагаме точно каучковата база, нали, на всички марки говорим тук, и в Fox, нали, също го включвам, но когато сложим, тя е супер гъвкава и това е едно от основните неща, които много маникюристки пропускат в знанията си по време на работа, защото сме заучили една техника, която автоматично ние работим по този начин и оттам, тъй като когато самия нокът е припилен, тънък, отслабен и другите, нали, случаи, които се срещнаме ежедневно с само секунда да добавя още една тема. Ежедневно се срещаме. Тези каучукови бази, нали, едно, че когато е припилен нокът, тънък или така нататък, може първо, че може да доведе до техническо изгаряне, нали, аз така му казвам, когато се нанесе неправилна база, а базата е основната за нашата издръжливост в маникюра, защото той вече е отслабен. Когато сложи тази каучукова база, тя едно, че е гъвкава, едно, че ни дава тази добра основа, за да се задържи такъв дълъг период.
Аз вярвам в моята си практика, ще го дам, когато работих по тази система. Винаги съм имала клиентка, която, нали, даже и да се връща пак при мен, след че там в четвърта седмица винаги имаше нещо. Но повярвайте ми, а, когато използваме Airbus, първото, което е, че материалът наистина съдържа властанин, екологичен чист компонент, използван за първи път в маникюрната индустрия, чрез патентованата технология на Fox. Основата решава проблема. Той на тези отслабени ногти запълва микрочастиците и наистина възстановява. И сега ще ви дам един пример тук с една моя дама, която тя наистина дойде наистина с много тънки, чупливи, даже и моите ногти са такива, но когато започнах да използвам, ногтите ми наистина станаха след като махна материала, едно, че стават много по-твърди. Благодарение точно на този минерал. И ако сте гледали всички клипчета, аз и след малко ще я покажа вътре, така не знам дали се вижда на камерата, малко по-късно ще я обърна, има тази бяла утайка. Това е точно властанина. Трябва хубаво да се разбърка и по този начин покриваме грундиращият слой на тази база. Значи, тези бази може да изравнявате и с тях, но те са само за къс маникюр. Когато имате дама, която иска къс маникюр, нали, изравнява се до 0,5 мл, нокъдна плочка, милиметра, извинявам се. Да. Може да изравнявате с нея, лесна е за използване, запазва архитектурата на нокътната, самоизравнява се, много лесно и бързо се работи с нея и най-хубавото е, че тази база, както и, нали, в момента говоря за Airbase, тя е устойчива, защото е нискокиселинна и контакта с самата плочка, когато сложите в лампата, независимо каква е, нали, някои са 40 вата, други има и по-високи, така нататък, не прави това техническо изгаряне, което на нокътната плочка може да се случи, когато вече ногтите са препилени и тънки, отслоени или при примахване на изкуствения материал е наранена и допълнително, пак казвам, е възможно, нали, колкото и да сме старателни, колкото и да сме професионални маникюристи в бранша, известни така нататък, винаги може да ни се случи. Нали, ние също. Затова базата е феноменална. Чисто от лична практика ви го казвам и този властанин, той се среща също така, нали, и в други сфери го има. Много често, не знам от кое време сте, но тези, които може би са мой набор, тъй като аз съм на 38 години, имаше такива Duraлекс чини, които те наистина имат същият минерал и са много здрави. До ден днешен и моята майка ги има и нито са счупени. Ето малко по-рано, което ви обяснявах как укрепване с помощта на Airbase. Ето виждате тези препилени ногти. Нали? Колко са красиви и ние като маникюристи е хубаво да знаем, нали, как да ги възстановим, а не само да сложим покритие, в идеята си да ги направим здрави, колкото повече покритие, колкото повече материал. Нали, аз също много често в началото в моята професия, в моя път също съм правила тези неща и наистина съм си мислила по този начин, но когато открих Fox и всичко останало, нали, когато започваме да се надграждаме и всичко,
е важно как ние да ги укрепим, да знаем самия продукт, с който ние работим и как наистина да направим един красив, идеален маникюр и клиентите да се връщат с здрави ногти, а не, нали, всички желаем едно и също, щастливи клиенти. Укрепването, нали, с помощта на Airbase. Ето, споделих ви, вижте, това е дорсалния горния слой, който той там въобще го няма. И тук е междинния слой и вентралния. Когато този дорсален слой го няма, нали? И много често, много клиенти идват такива и затова ви обясних, че когато сложим Airbase, тя подпомага за възстановяването точно на този дорсален слой благодарение на властанина, който съдържа като чист компонент самият минерал. А когато сложим другите бази, ръбър базите, първо, че повечето клиенти, ако сте наблюдавали, нали, те казват пари, а тази база наистина не пари и най-хубавото е, че тя е достатъчно само 30 секунди за полимеризация в лампата. И това наистина се възстановява. Пак ви казвам, в практиката имах една друга клиентка, която, нали, преди, когато започнах, така ще го кажа, да работя с Fox и почнах да излагам от Airbase, тя винаги имаше някакво отлепване. Ама винаги. И, но когато излагах като грундиращ слой тази база, наистина нямаше никакво отлепване. Да, има и други стъпки, в които са важни, но основата са базите. Защото когато го няма този слой, много добре знаем, че когато отидем в междиния, по-малко каквато и база друга да сложим ръбър, тя след време започва да се освоява, тъй като го няма дорсалния слой и да, в началото след 3-4 дена е окей, но след четвъртия или петия ден започва едно леко отслояване. И благодарение на тази база на Airbase, тя се използва, нали, при тези тънки ногти, които имат нужда едно, че да се възстановят. Базата е еластична и е подходяща точно за такъв тип ногти, защото за да създадем една хубава структура на ногтя, нали, освен апекс и всичко останало, е много важно да подберем материала. Тази база е еластична и много лесно се нанася, първото, което е. И след това иновативното и най-хубавото е този чист минерал, пак ще го повторя, защото наистина, мили дами, от практиката направи чудеса. Нали, защото ние много клиентките искат много често някакви чудеса да издържат по толкова много време. Повярвайте ми, базата е, имах даже една клиентка, която нищо не държеше, ама нищо. Когато започнах с Airbase, почнахме от много къси ногти и така през 2 седмици и половина идваше и ногтите наистина се възстановиха до много кратък период. За мен кратък, казвам месец и половина-два. Нали, след постоянство и наистина много доволна и когато клиентите са доволни, те са заедно с вас до живот, където и да отидете. Самата технология е приложение на Airbase. Както ви казвах, уникалната техника за приложение на Airbase е, че не изисква допълнителни усилия. Тя се нанася по същия начин, както останалите други бази. Просто, нали, специалното е, че трябва хубаво да разбъркате и след това нанасяте. А ефекта от укрепването на нокътя е 2 пъти по-забележително и най-вече, че в нашата работа е важна здравината и самата устойчивост на самите материали без компромис. И каква е самата последователност на процедурата за, както всички знаем, е стандартната подготовка на плочката,
Примахваме кутикула, нали, както всички знаем, буфиране на плочката, обезмасляване на нокътя с Fox Neoprep. Тук искам да добавя защо е важно да обезмаслим самата плочка. Много често го правим, нали, защото аз съм го правила с спирт. Но неопрепа, наистина на Fox. И защо ще го кажа? Защото във времето, нали, пак през себе си ще го кажа, когато още в началото започнах, просто нямаше кой да ни ги обяснява тези неща, нямаше такава допълнителна безплатна информация. Не споделяха просто самите инструктори, споделяха една част от знанията си, след това, нали, беше хубаво и пак да отидеш, но тук искам да отбележа, което е много важно в една професия, защото аз съм била там. На времето аз правих с няколко марки, така да го кажа, или компонента. Една база взимах на Fox, един бонд, примерно на Хикс марка, взимах укрепващ гел на марка B и така се получаваха 3 марки, в които, нали, нокърната плочка, за да има един устойчив и хубав материал, е хубаво да има последователност. Както да има структура, система и за да може наистина на времето аз не му отдавах много внимание, но когато правих грешки, така слушах и наблюдавах и ходих на надграждащо обучение, нали, осъзнах, че това е много важно. Да има последователно само една марка да следвам, ако искате две, нали, това е предпочитание на самия маникюрист, но наистина да се направи една клиентка с целя. И защо го казвам? Защото неопрепа дава, дига, нали, сега тук говорим за базите, но първото, което е подпомага, не знам дали сте го виждали, аз и преди съм го правила тази схема, изсушава хубаво самата нокърна плочка, махаме самата влага и то е моментно за самата процедура, защото и този въпрос, не знам защо сега ви го обяснявам, но явно някой иска да го чуе, да се повдигнат самите слоеве и когато сложим самия бонд след това, то става като едни елхички самата адхезия и става много хубава като верига. И след като сложим бонда и самата грундиращ бонд, който възстановява на Fox тези тънки, еластични, припилени ногти, просто там основата ви е устойчива. Там е бетон, нали, така да използвам тази дума. На времето нямаше обезмаслители, смисъл имаше само бондови, киселини и така, но сега този продукт, който го въведаха, наистина е много хубав и в работата си съм наблюдавала, че когато има система и наистина следваме стандартната, да, секунда само, секунда, добре, секунда. Да одобря хората. Само, че инвайт. Не, аз сами. Ето. Май ме пуска. Да, вече съм вътре. Добре, само ще помоля за микрофоните. Да, благодаря. Но, не, секунда. И още. Добре. Ето, събрахме се една голяма, прекрасна група. Благодаря на всички, които са тук. Супер. Може, хубаво е да си включите камерите, чисто визуално да се видим. Да, благодаря.
Ето, много е хубаво, чисто визуално, наистина енергията става още по-хубава. Задавайте въпроси в чата, нали, по време. Само моля, не драскайте. Zoom е много хубава програма. Да се върнем на презентацията. Нещо сега ще се опитам да го махна. Добре, дамите, които сега влязаха, ще им задам въпроса дали работите с продуктите на Foxnail, да имате тази възможност, докато аз си върна презентацията. Ето. И ако не, благодаря, че ми включихте. Да, благодаря и аз на вас, дами. Работите ли с продуктите или все още имате желание да разберете информация за тях, преди да започнете? Ще се радвам някой да сподели в коментара. Ето и се връщам към самата презентация. Да. Добре. Така. И бях стигнала до, нали, така да обобщя накратко за дамите, те, нали, има запис, ще си изгледат пак записа. Да обобщя, че в момента говорим за Airbase върху тънки, припилени, отслоени ногти, благодарение на иновативната технология на патентованата система, технология от Fox. За първи път в България и в неоиндустрията има чист екологичен компонент. Това е минерала волстанит, който наистина подпомага за възстановяването на ногтите. Няма да връщам сега. Тук говорихме за 4 дорсални слоя. Така, нали? Всички знаем колко сме старателни маникюристи, винаги желаем най-доброто за клиента, но тази база като грундиращ слой, като основа, първото, нали, което преди да почнем да слагаме материала, на тънки, даже да не са припилени, на тънки ногти, които се огъват, нали, за да уточним. Сега тук моите по принцип са тънки, аз винаги си слагам Airbase. Абсолютно винаги. И вижте, тук нали си имам, винаги просто е феноменална самата база. Мога да ви дам много различни случки, които съм в самата си работа, но докато не я използвате, докато не си я поръчате, докато не я нанесете, докато не почнете да работите с нея, наистина, колкото и да ви говоря, докато не го приложите чисто в салоните си, в работата си, наистина трябва да се уверите вие самите, защото на мен лично продуктите на Fox много ми помагат, когато знаем за какво да ги използваме и кога върху какви ногти. И точно това е, нали, да кажа, че нанасяме след това ултрабонда, който е много важно. Четката е много хубава, мъничка. Нанася се нали, важно, преди също ще го кажа, за мен беше важно да сложа много материал, за да може да стане по-голяма здравина, но тук идеята е наистина хубаво да изцедим четката и равномерно да се сложи по нокърната плочка. Да, всички имаме график, всички имаме клиенти, всички нали, някой път закъсняват, обърква се и така нататък, но когато има система и знаем как да използваме върху какви ногти нещата и ги използвате правилно, резултатът наистина, както казвам, е феноменален и хубав. Нанася се първо като един грундиращ, казах, Airbase може да изравнявате и с
нея база, до там е дължината до 0,5. След това, нали, вече всички знаем, че над 0,5 е нужно за укрепване, самите ногти, по-голямата дължина изисква. Но тук, когато имаме този тип ногти, е хубаво в практиката си, нали, да покаже на дамите, които има нужда от някакъв баланс. И когато сложим тази база, защото тя е мека, еластична, възстановява с минерал властанин, колкото и, нали, аз в началото, когато се запознах и си виках, аби какъв властанин, какво възстановяване, аби тези хора, но когато си я купих, когато отидах на продуктовия семинар, когато започнах да работя, тогава аз си казах, мале единица, къде си била? Нали, защото за това ви казвам, докато не си го купите, докато не си го поръчате, докато не почнете да го използвате, наистина, колкото и да ме слушате и да ви показвам снимки и резултати, всичко е до нас самите. И може, нали, да сложите от тази база и после един лек тънък слой, нали, тук ви казах за стандартната подготовка, много тънък слой. Ако ще слагате твърд материал, като примерно хард гел, да кажем, акригел, ботъл, нали, защото вече, за да изравните самите неравности, за да дадете още една по-голяма плътност, защото когато този тип ногти, нали, не говорим само за късти, но и за дългите, той иска някакъв баланс. Затова слагам един грунтиращ слой, слагам един много тънък слой, нали, и след това слагам абсолютно всичко. Дали ще бъде Shiny гел, дали ще бъде Aurora, дали ще бъде Hard гел, дали ще бъде биогел там с каквото ще изравнявам. За да може наистина да получи един... Защото когато този тип нокът, той едно, че вече е наранен за възстановяване, той се огъва. И когато сложим твърд материал, нали, той търси някакъв баланс. Защото когато се удари, когато е много твърдо и сложи нещо с връзката с интернета. Добре, само да шерна пак презентацията. Да, секунда. И tu имам си Адашка, Деница. Да. Така, добре. И вижте, за да се върна към самата тема. Когато тези ногти особено са дълги и сложим, това е хубавото на Airbase. Тя е еластична и за възстановяване. Възстановява тези микропространства, пукнатини или четвъртия дорсалния слой, който ви обясних. Но когато са дълги и те искат, нали, укрепване, и сложим този твърд гел, ако сложим ни каучковата база. Първо, че, нали, нокътя видяхме в какво състояние. Сложим тази каучкова база, която ние автоматично така сме научени да втариваме. Там едно, че техническо може нали, да изгорим самия нокът, защото той вече липсват доста слоеви. Ние не го възстановяваме, само го покриваме. След което като сложим от тази база или от другата, малко по-късно ще стигна до нея, само знаете ли, че аз ширнах, обаче къде се виждам, нямаме на самата презентация. Секунда само. Да довърша и пак тъпък като... И сложим твърдия материал, когато този нокът се огъни, той има тази еластичност благодарение на Airbase. И тук пак ще го повторя. Това са само за тези припилени ногти, тънки. Ако знаете, че клинката има тънки ногти, е хубаво вие винаги да си използвате тази Airbase. Аз лично работя главно с тези две бази. И другите ги имам. Нали, педикюрната, абсолютно всички. Те са много хубави, но винаги главно работя с тях. Всички бази са хубави. На Fox, нали? И всички други продукти, но на Fox тези двете бази са феноменални. Само искам тук да видя секунда да се виждам на екранчето.
Ето тук си слагам бекграунда. Добре, шервам, да. Малко по-мъничка да си направя. И така. За да може наистина да има много хубав баланс, архитектура и както в живота, така и ногтите трябва да имат хубава архитектура и да знаем кои материали, кога и защо да ги сложим. Така. Ето го и за този минерал, чист компонент, който ви говорих. Минералът е кръстен на английският химик Уилям Уолстън. Вулстанинът не се разтваря във вода, което е много добре за нас, защото ние като дами, майки, всичко, нали, вие знаете, домакини, водата си е наш приятел, а това вулстанинът в тази той не се разтваря. Това също много подпомага за здравината и качеството на материала. Като цяло, нали, толкова много марки съм, нали, ще го кажа, съм преминала в самата си опитност, но най-много ми е докоснала и останала в сърцето ми Fox Nail България, пред което продуктите им са наистина феноменални, бюджетни, здрави, качествени, ако знаем как да работим с тях, естествено. И имат голямо портфолио, което за нас е много важно и много лесно се работи с тези продукти. И качеството, пак казвам, там няма компромис. За мен е много важно качество. Колкото и отношение, каквото и дизайн, каквото и да направим. Няма ли качество, клиентите всички знаем, че те ни се връщат. Може да се върне втори, трети път, но тук говорим за качество и как да работим с тях правилно. Нали, да знаем съществеността на самия продукт, как да го използваме, както и в ремонт и укрепване, което, нали, показвам онлайн също така за тези проблемни ногти, които всички срещаме и обяснявам абсолютно всичко за повече за продуктите на Fox и как да ги използваме в салонната си работа. Секунда малко. Защо не съм на цял екран? Ето. Ключче. Така. И това прозорче искам да махна. Така. Airbase Strong. Ето я. Вижте я. Любима моя база. Airbase, тя също е твърда база за укрепване на ногти, увеличава здравината върху покритието на нокътната плочка. Съставът на материала включва, както ви казах в началото, Airbase и тази на Strong. 7 секунда, има може би още хора. Да, още да се присъединят. Така. Админ. Ето. Добре. 10 човека сме, супер. Така. Само това да го... Има ли още някой? Не. Някой иска да дойде, щом да покани някой. Добре. Airbase и да се върна. Състава на материала включва този вулстанин в тези две хубави бази, които пак ще я повторя, защото има и други дами, които сега се включиха. Екологичен, чист компонент, използван за първи път в маникюрната индустрия с патентованата технология на Fox Nail България. Формулата и молекулите, които има вътре в самата база, подпомага за това възстановяване на тези 4 слоя и най-вече на дорзални. Аз малко по-рано, нали, го обясних. Колкото и да сме професионалисти, колкото и да сме старателни, винаги се случва, но благодарение на тези две бази, този чист компонент минерала възстановява. Наистина възстановява. Тази база е твърда. Това е различното при нея и тя се използва
Сега ще малко по-напред ще дам и пак ще ви говоря за самата база, просто самата презентация. Си страничките. Секунда, малко прозорче може ли да? Да. Ето вижте. Тази база Стронга е точно за тези ногти, които всички виждате в момента. Аз също съм ги срещала в практиката си. И за тези люспички, които се получават в в началото на нокътя, пред твърди ногти и сухи. И тук това благодарение на властанина и на твърдостта на тази база, тя е абсолютно същата консистенция, много лесно се работи с нея, много лесно се нанася, но тук идеята е да сложим освен грундиращият слой и да сложим един лек слой отпреди, защото когато сложим мека или друг вид база, тези ръбър бази, аз така им казвам под един общ знаменател, тук отпреди няма нищо. И много ясно, че ще се отслои отпреди. А благодарение на Airbase Strong, нали, тя е твърда, там трябва че първо да възстановим тази част, тази пукнатина, а когато е меко какво? А тя е strong, силна, нали, тя възстановява и е твърда. Оттам укрепваме този свободен слой. И тук много така аз правя, втъривам, нали, хубаво втъриваме в тези цепнатини. Нали, много често преди аз в практиката просто го махах този слой с буфера. Да, ние буфираме, ние такова ми премахваме, нали, за да не влезе въздух, но с благодарение на тази база много клиенти съм им възстановила по този начин ногтите, които наистина, как да ви кажа, една усмивка, толкова са доволни, толкова са щастливи, като се върнат, питат ме, дай тук някой вълшебна слага от твоите вълшебства. Даже не ме питат, нали, какво да им сложиш, просто когато има здравина, те ви се доверяват и работите, нали, с една голяма лекота. Също така, много често, не знам дали сте срещали в практиката си, да имате такива също, нали, твърди ногти имат по-възрастните хора или пък наистина има дами, които им са самия нокът е твърд. Тук вече слагаме Airbase Strong. Слагаме като грундиращ слой, може също да изравнявате нали, с нея, пак казвам, до 0,5 и ногтите наистина нито има отлепване, нито има нещо. Те са точно за такъв тип ногти. Но тук искам да допълня, че също в практиката, аз също съм срещала такъв тип ногти, в свободния край са твърди, а когато ги натиснете тук, дали с клечица или с нещо друго, са по-меки в зоната на кутикула. Тогава тези две бази правят чудеса. Аз правя в кутикула, слагам грундиращ слой или ако ще изравнявате малко от Airbase и може, ако искате, или пък лек слой да си направите, после да изравните с стронга, но да има в началото на кутикула до средата, където са меки ногтите, Airbase и от средата надолу свободния край Airbase Strong. Но тези две бази, наистина ви казвам, са феноменални. И така, технология за прилагане, нали, както преди малко ви казах, това е стандартната подготовка на нокърната плочка. Аз дали записах тази? Мисля, че се записва. Да, записваме се. Да, стандартната подготовка на нокърната плочка, ако имате там, нали, някакви притеснения при махането на кожите или пък как да обработите на кутикула, също е много важна стандартната подготовка преди да започнем самия маникюр.
Също така, може да ми пишете, имам, освен в ремонт и укрепване, там също се показва, нали, как аз се правя тази подготовка. Нали, пак ще кажа, използваме, буфираме преди това, след това нанасяме неопрепа. Неопреп има в различни разфасовки. Всички продукти на Fox. Тази база в момента е 15, има е в 5, има 15 и 30 мл. Тук вече разфасовките има и по-големи. Аз съм си взела тези, които да се помпят, нали, по-удобни са ми на мен, или пък си взимам една голяма 50 мл, има и 100 и 200, нали, и взимам си на такова и после от големите. Наистина са много хубави, бюджетни. Може да използвате моя промокод, който ще оставя за дамите в Viber групата, нали, да използвате при купуване на продуктите на Fox. Просто си сложете промокода, това са цели 15%, в които вие наистина може да станат още по-бюджетни за вас. Продуктите са феноменални. Слагаме неопрепа, след това е бонда на Fox. Секунда, него ще излъча. Бях се подготвила, наистина, може би, дамите, които ето това е самия праймер. Ето вижте за самата четка, която ви обяснявах малко по-рано. Вижте колко наистина е финна и тъничка. Много лесно се нанася, милиметърче изчеткват са. Косъмчетата са много хубави. Просто много лесно се работи с тях. Така, също така да добавя Airbase Strong се използва, когато ще използваме твърд материал. Тук става въпрос вече за изграждане. Или ще слагате акригел, примерно. Но ногтите, сега тук искам малко да го изясня. Аз използвам и двете бази. Нали. Тук при сухи и тънки и тези отслоените в свободния край ногти слагаме и аз слагам Airbase Strong. Само при този тип ногти. Но когато сложим Airbase, също съм слагала. Но тук вече в зависимост от самия клиент. Когато използвам акригел или някакъв твърд материал за наистина укрепване, нали, или пък тези изграждания правя, които с горни форми, нали, които също предлагам, с типсовите и също така, нали, за обученията. Секунда, че имаше някакъв... Сега е окей. Благодаря. Така. Това е. Но като цяло това е разликата. Едните са при тънки, тези са еластични. Тази база е твърда. И ето я самата ето вижте. Airbase Strong е твърда база. Пак ще обобщя. Слагаме по-твърд материал и когато имаме тези сухи и, нали, да върна картинката, която ето вижте отслоени ногти. Самата е когато имаме тези припилени, тънки, еластични ногти. Вие може да си втриете Airbase, но ако ще изграждате един тънък слой и тогава вече, нали, да си слагате. Може изцяло само тях, но когато ногтите, нали, са сухи и имат такива. Това е. Това магическото на двете бази. Защото когато ползваме една база или втора база имаме, но не знаем защо я слагаме и под каква нокъдна плочка, оттам идва цялата колкото и добър да е дизайна, колкото и да сме добри маникюристи, наистина е важно да познаваме самите продукти, които използваме. И аз пак ще ви го споделя, откакто, нали, съм работила с Fox.
Но даже тук една дама ми се обади, толкова време издържала материала, че наистина се издържа. Тя 2 месеца и половина. Вика ми, ти си чудо на чудесата. Да, има и такива клиенти, когато виждат, че има наистина здравина, си отлагат поддръжката и така нататък, но след това, нали, е хубаво да им го обясним, че има старение и така нататък. Но наистина, когато е подготвен самия нокът много добре, има здравина и качество. Така, сега ще си пусна другото устройство и ще си сложа ръкавиците. През телефона ще се включа. Искам да ви покажа двете бази като консистенция. Само секунда. Ще си спра камерата и ще вляза през телефона. Така. Чувате ли ме? Да, чувам се. Само да си обърна камерата. Ето, аз съм. Я да видя дали мога да се пинна и да виждате. Сега ще обърна, за да видите двете бази да ви покажа. Защо самата камера? Секунда. Да я обърна. Въобще зум дава ли това нещо? Да. Добре. Така. Слагам си ръкавици. Ще искам нагледно да ви ги покажа. Секунда. И даже и така. Само не се. Така. Ето, по-добре. Ето вижте. Да, вижда се камерата. Само да си. Добре. Ето вижте ги, двете бази. Даже, вижте, аз тук си имам една ръчичка и ще ви покажа разликата, колкото и нали да ви говоря. Това е звук на тъгна. Добре. Ето, вижте самата консистенция за това, което ви говорих, самия вулстатит, минерала. Сега ще го разбъркам. Вижте, разбъркваме хубаво. Това да не ви притеснява тези малки балончета, които влизат. Кутийките са много хубави. Аз много ги харесвам, защото наистина като всичко може да си върнете. Да, необходимо е четка. На Fox има много хубава. Тя е 0,08 работя с нея, която и сега след малко ще ви я покажа, тъй като ще си я използвам.
Секунда. Да, също. Ага, да. Просто ми се затваря телефона, трябва да го отварям. Добре, вижте. Вижте, сега ще ви покажа. А, стандартна подготовка. Не съм си я направила, но искам да ви покажа Airbase също. Ето той е с този минерал. Да видите разликата. Разбъркваме си хубаво. Сега ще им ги затворя. Ще си буфирам моите ногти, колкото и да е лява ръката. Ще ви я показвам. Ето сега ще си буфирам. Няма да задълбочаваме, просто искам нещо да ви покажа. Разликата след като сложим тези две прекрасни базички. Аз им казвам, тези вълшебни. Вълшебници. Така. Ето, буфирила съм си тези два нокъча. Да, ще ме извините, ама с детето съм рисувала. И не може така. След което взимам пак само секунда. Неопрепа, което ви обясних малко по-рано, е много важно да имате система на работа и наистина да ги използвате. Да, чувала съм, може да дехидратираш с спирт. Толкова беше така, нямаше да ги ползваме тези продукти и разликата при чисто физици, технолози, всичко са го измислили. Ето, справим се. Вижте, аз си помпя, минавам си с тампонче и си го избърсвам. И вижте как самите ногти стават по-белички и се изсушават. И как надигат самите уних области. И сега като втрия, нагледно и след малко ще ви го начертая. Вижте, взимам си четката, хубаво се изчетквам. И сега си слагам бонд. Виж колко е хубава самата четка. Много е нежничка, мъничка, става за всякакъв тип ногти. Така. Хубаво нанасяме, да има продукт навсякъде. То се личи тук нямам. Така. И само да ви покажа. Само секунда. Вижте. Виждате ли колко са меки моите ногти? Виждате ли? Ето. Колко хубаво са огъват. И сега взимам си любимата клетка на Fox. Ето е 008. Тя е от двете страни. Много лесно. И аз много си я харесвам. Всички четки са хубави, но просто тя ми е най-удобна в работата, защото от двете страни взимаш, изравняваш, слагаш тънка четка. И ето вижте, нанасям сега от Airbase. Си втривам един тънък грундиращ слой. Ето тук. Си го втривам хубаво. Няма да ходя до кожите. Малко по-надолу ще сляза, защото не съм си направила кучко, но нищо. Взимам сега от Airbase Strong. Да изчистя. Разбъркали сме и сега нанася капчица. Много малко. Колкото, да, грундиращия слой. Само секунда. Да, че телефона се огася. Така. С лявата ръка правя. Само да допълня. И вземам лампата. И не знаете ли какво с фенерчето ще го реализирам. Само да затворя. Ето и включвам си на Тук казахме 30. И 3 секунди. 30 тук. И така малко по-високо.
За 30 секунди е напълно достатъчно да полемизирате в лампата Airbase. Секунда. Да, ето. Продължаваме. Така. Така. Ще малко. По-голяма височина и двата нокътя се хващат. Добре. Вижте. Видяхте колко са ми. Виждате ли моите ногти колко са? Вижте. Просто тук усещането е съвсем различно. Няма. А когато сложите, нали, това, изравните, стават още по-плътни. Секунда. Някой иска да влезе. Ама ще изчака. И вижте, слагам един тънък слой. И примерно после ще си слагам хардгела. Много финно с Airbase. Те стават еластични, хубави и здрави. Тук говорим за здравина и да видите тук колко по-твърдичко е. Самите ногти. Вижте, даже моите, където съм си правила обучение, всичко, тук се личи как леко са ми даже наранени. Особено с другата ръка нещо правя. Ама как да стане? Само да затворя. Ето, много тънък слой. И си го фиксираме за полемизираме. О, хубаво го усетих. Фиксацията. За 30 секунди. Много тънък слой. Даже в стандартната подготовка, там, нали, като получите записа, там съм го записала. Може да сложите още един слой, леко да изравните, грундиращия да е RBA и оттам нататък вече си правите архитектурата и апекса на самата нокътна плочка според зависимостта на вашата дължина на нокътя. Така, ето. И сега. Това много обичам да го казвам. Вижте колко по-твърд стана самия нокът. Виждате ли? Това беше с Airbase. Пък стронга се усеща още защото тя е твърда. Твърда база. Така. Слагам си малка капчица. Съвсем леко. Много тънък фин слой. Само секунда. Просто исках да ви покажа. Защото като има като се покаже е малко по-различно. И включвам тук. Уха! Да. Но може да изравнявате. Аз изцяло работя с тях при къси ногти 0,5 мм. Още малко. 30 секунди. И сме готови. Така. Ето вижте. Съм да. Просто усещането е съвсем различно. Гледайте. Виждате ли? Няма огъване. Това е твърда база. По твърд материал. Нали сега тук моите ногти ни са сухи и няма отслояване, но просто да видите, вижте разликата. Това е при един грундиращ слой и много фин тънък, колко да се изравнят. И оттам вече слагате. Виждате ли? Просто е феноменално. Нали? Виждате. Ето. Добре, сега ще си пусна от това и ще спра телефона.
Как да ви ги покажа чисто на... Сега ще се върна. Спирам, връщам и ще пусна чат. Секунда само. Си спра камерата. Ето ме. Добре. Имате ли въпроси? Вижте, това са само два продукта, които са много основни. В ремонт и укрепване за естествени ногти, там още повече се обяснява и се показва как да ги укрепим и така да наистина качеството и здравината на продуктите, да знаете как да ги използвате и какви проблеми да разрешавате. Добре, само да видя чата. Не се вижда. Не може ли в средата да се вижда? Нагряват ли при изпичането? Дали парят ли? Това ли имате предвид? По принцип не. Но понякога, сега аз в практиката си, когато работих преди с една друга марка, но се прехвърлих към Fox, в началото, нали, като смених бранда Fox, имаше един период, може би първия път или втория, самата нокътна плочка, докато свикне с новата консистенция и с новия продукт, тогава може да има. Но като цяло никога не са ми казвали. По принцип, прозрачните продукти, знаете, че те най-хубаво се полимизират в лампата. Нищо, че нали, и другите бази, всички са хубави. Някакви други дали парят. По принцип, на мен лично не са ми парили, но пак казвам, имала съм клиентки, които като съм сменяла от едните продукти към Fox, тогава, но е било еднократно или двукратно. И много лесно се работи с тях. Някой друг има ли някакви други въпроси? Разбрахте всичко? Така ли да го разбирам? Добре. Добре. Много ви благодаря, мили дами. Ако наистина имате желание, може да за ремонт и укрепване, които искате повече да разберете как изцяло да използвате всички продукти на Fox. Много хубаво онлайн обучение. Радвам се, че съм ви полезна, че бяхте с мен. Благодаря ви в тази прекрасна тема. Каква е разликата? Вярвам, че всички вече разбрахме каква е разликата и кога и защо да ги използваме и какви проблеми да решаваме с тях. И кога да ги използваме най-вече в салонната си работа, като маникюристи. Може да ми пишете на лично съобщение, на Viber, на меседжа. Да, благодаря ви, на Таня и на всички, които бяха. Ще има запис, малко по-късно ще го пусна в групата и ако имате някакви други притеснения, винаги може да ми пишете. Главно тук е за тънки приплени и в ремонт и укрепване. Там също
Освен двете бази, има и много други продукти на Fox, които главно аз работя с тях ежедневно и качеството за мен е важно да е без компромис. Може да ми пишете. Добре, хубав и успешен ден ви пожелавам. Чао! Едно сърчице, така да си направим, да снимам. Може да си пуснете камерата. Благодарим. Хубав и успешен ден и на вас. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Направим снимка. Добре. Стоп. Сега. End.